Тиквата се бели, реже се на купчета и се готви на пара около 30 минути. След това се пюрира. Купа се разбиват яйцето, млякото, захарта, тиквеното пюре и разтопеното масло. В друг съд се смесват брашното, сората, бак повера, индийското орехче, джинджифила, щипка сол и накълцани тиквени семки. Течните съставки се наливат към сухите и се разбърква до хомогенизиране. Намазан с масло тиган се пържат малки дебели палачинки. Сервират се залети с мед.